Здравейте! Правя това включване по повод предстоящия семинар за деца спортисти, който ще се проведе на 26 април, неделя, от 11 часа до 1 в София. Този семинар е присъствен. Получих няколко запитвания и въпроси дали семинарът ще бъде и онлайн. Не, този конкретно е само присъствен. За момента нямам обявена дата за онлайн семинар. Следете страницата ми във Facebook и най-вече бюлетина ми. Ако не сте се абонирали, може да се абонирате за него. Там споделям за актуални и предстоящи събития. Семинарът на 26 е само за деца на възраст от 8 до 14 годишна възраст. Той е подходящ не само за деца, които са много неуверени, неспокойни, притесняват се преди състезание. Подходящ е и за деца, които така са по-спокойни, по-уверени. Разбира се, всяко едно нещо, за да се подобри, изисква много тренировки. Така че колкото повече се тренира, толкова по-добре. В крайна сметка децата тренират спортно-техническата си част, предполагам по-голямата част от тях няколко пъти в седмицата. Някои от тях дори и всеки ден ходят на тренировки. Така че както много често може би сте ме чували да казвам, мозъка ни е като мускул и той се тренира. Колкото повече се тренира, толкова по-силен става и толкова по-умело започва да ни служи. Така че да, семинар е подходящ и за деца, които така силно се притесняват и изпитват напрежение преди състезание, по време на състезание, и за деца, които са по-уверени и по-спокойни. Ще практикуваме различни техники за увереност, за спокойствие, за това как да бъдат по-спокойни в напрегнати ситуации. Ще говорим за неуспехите и за грешките, защото аз лично много вярвам, че неуспехите са част от успехът ни и за да имаме успехи и да бъдем успешни е необходимо първо да минем през неуспехите и да се научим да се справяме с тях и да опитваме и да не се страхуваме от грешките и провалите си. Ако имате някакви въпроси, може да ми пишете най-добре по имейл или през контактната форма на сайта ми относно семинара. Линк с всички подробности оставям под видеото.